Здравейте, аз се казвам Милена Никола. В някои среди съм също известна като Миленита. Говорим за едни среди, състоящи се от 5-6 души, нали? Не обичам много да пътувам, особено пък с самолет. София е един град с много либерални порядки. Единственият друг такъв, какъвто аз съм виждала, е Амстердам. Няма да е лошо да наречем, ето ви и местните лалета, този град Амстердам на Балканите. Ние обичаме сравненията. Нека да дойдем и да видим какво правят ето тези чудесни местни хора. Сега ще се заговорим с тях. Добър ден! Добър ден! Какво правите вие тук? Ми не виждате? Добре ви малко. Пуснахте фонтаните в наша чест. Не във ваша чест. Днес е по разписание, трябва да се измие, почисти за това. Вие ли сложихте знака къпането забранено? Не, общината. Хубаво би било да се поизчипкаме тук. Би било, обаче е рисковано. Какви рискове крие това всъщност? Какви рискове? Ще ни удари ли ток, ако скочим? Ток не, но говорим за удавяне и така нататък. Я да видим дълбочината. Имате ли представа каква е? Около 15 см. Да, обаче говорим, когато се напълни 60 см. Това ще е една емблематична смърт в центъра на София. Удавяне в фонтана пред Народния театър. Аз лично бих си го пожелала. Смъртта в самолет е най-лицемерната смърт по една причина. Навсякъде друга, дали падаш от 10-ти етаж, ти си крещиш, викаш, преш си каквото си искаш, нали? Удавяш се, крещиш, помощ, нали? Спасете ме. В самолета ти до последно е бати лицемерието, защото седят някакви хора, 150 души седят с колани, след като много добре знаят, че всичките ще пукнат, някакви маски дишат, си ти вреде си минават и се усмихват. И всичките на всичкото отгоре трябва да умрат по един и същи начин. Не, това най-ме нервира, че 150 души умират по абсолютно идентичен начин в лицемерие. Факта, че в самолетите няма парашути, означава, че самите самолетостроители абсолютно описват възможността ти да се спасиш при квито и да било обстоятелства във въздуха. Значи, щом те не ти слагат парашут, значи няма такава възможност. Слагат някакви идиотски парзалки такива, нали, за въздух, с които ти, ако кацнеш във вода, къде е вода насред Европа, примерно? Къде ще кацне? Do you speak English? Well, yeah, we do. Great. What kind of beer is this one that you are drinking? I'm not drinking beer, but they are drinking Carriana. That's great. Is it nice? Roxy. Wonderful Bulgarian girls drinking beer in front of this building, which we actually don't know. Good for us. You don't need to speak. Just smile. Just smile. This is totally enough. Because we want to show the Bulgarian beauty and the Bulgarian beer. Two of the most beautiful girls of this city. So, tell me, what exactly is this building, please? The National Theatre of Bulgaria. Theatre, Ivan Vazov. Do you assist to the shows of the theatre? We come here to watch them. Can you recommend me a show? Well, The Gold or Who's Sylvia? It's in Yavor Gurdjieff's. Do you know this guy? Because he's an actor, actually. Well, no. Освен това, редовно стрявам от ЗАПЕ, което е едно от условията най-такива човека, който пътува, това си го мислях точно на идване, че не трябва да страда от ЗАПЕ, защото когато пътуваш, той се засилва съвсем. И веднъж ходих в Мексико и един месец не можа да отида до туалетната. Значи стигнахме до заместник, честно заклявам се, до заместник министъра на културата ли беше или образованието да ми дава там по някакви жестоки връзки. Някакъв приятел на човека, при когато бяхме седнали, който друг приятел, който ми даде някакво лекарство, още го помня в такава като отнес кафе кутия, с което аз най-накрая отидох до туалетната. Но иначе един месец, а за един месец аз стигу веднъж. Това кажете, не е ли пречка за за водене на такъв тип предава? Дори в най-добротите предавания в един момент трябва да се направи евалата на спонсора. В случая не сти.
Днес ти се представя в центъра на София с тази великолепна изложба, озаглавена Избери своята комбинация. Ето е и първата награда, която е чудесна. Елате да я моля, ела да я покажем и обясним. Кашон плюс двигател на Ферари е равно на Трабант. Този хумор може да бъде разбран само от местното население, за съжаление, и то над определена възраст, защото тези коли вече не се произвеждат, включително и в България, и в София рядко могат да се видят, което обаче не важи за каруците, които продължават да преминават. Един изключително такъв колорит внасят и екзотичен привкус на тази европейска столица. Ако бъдат леко модернизирани, дори ще приличат на файтоните, които продължават да минават, доколкото знам, в Будапеща около Дунава. Измислям си, не знам дали така, но... Така, може да се предложи и такова нещо на столична община. Включително то може да бъде брандирано отново от нести, които да сложат на конете специални или покривала, нали, с нести, или коня да бъде комбиниран в нещо, не знам, избери своята комбинация, кон с нещо... Ще се получи.